Много специално за Алекс Бързия и Фека Звъничево. Тази песен е за един отбор с много специален подбор. За Фека Звъничево говорим, за този отбор не можем и да спорим. Тази песен е за един отбор с много специален подбор. За Фека Звъничево говорим, за този отбор не можем и да спорим. Стена взима пример от Алекс Бързия. Алекс добре знае играта, през Алекс не минава дори иглата. Заставайте, мишки, да ви видим за най-мощните момчета, за момчетата с лъвски сърца. Топката на тия момчета няма кой да вземе. Звъничево, това е отбора, тези момчета нямат умора. За тия момчета много се говори, тия момчета са винаги готови. Тази песен е за един отбор с много специален подбор. За Фека Звъничево говорим, за този отбор не можем и да спорим. Тази песен е за един отбор с много специален подбор. За Фека Звъничево говорим, за този отбор не можем и да спорим. Стъпим на терена, всеки за тях става мишена. Знаят да играят играта, ще скъсат мрежа.